Здравейте, уважаеми зрители на BIT TV. Вие сте с ексклюзивното предаване Размисли, страсти и политически течения. Тук в студиото днес сме поканили един млад, силно социално и политически ангажиран човек, който ще изкоментира последните политически събития в Република България, а именно оставката на правителството. Уважаеми зрители на BIT TV, нашият гост е Цвят Деян. Здравейте, Цвят Деян. Благодаря ви, че приехте да гостувате днес в нашето студио. Вие като един силно ангажиран политически и социално човек, как бихте коментирали оставката на сегашното правителство на Република България? Благодаря ви, Цвят Деян, за този изчерпателен отговор. Много добър коментар направихте. Искаме да ви попитаме какви са вашите прогнози за управлението на следващото правителство. Какво мислите, че ще бъде то? Какво бъдеще чака българският народ? Благодаря ви, Цвят Деян, благодаря ви за тази оценка, за тази прогноза, така да се каже. Сега, уважаеми зрители на BIT TV, нека да завършим с нещо малко по-оптимистично. Моля ви, пожелайте нещо на нашите зрители. Благодаря ви, Цвят Деян, че бяхте с нас в днешното ексклюзивно предаване. До нови срещи, Цвят Деян. Благодаря ви, уважаеми зрители на BIT TV. Както се казва, добрият край оправя всичко. Цвят Деян отправи едно доста оптимистично пожелание към вас. Благодарим ви, че бяхте с нас. Ще ви държим в течение с събитията в България и света. Обичаме ви и до нови срещи.